Надявам се, че в днешното предаване ще се усмихнете. Просто гарантирам вашето добро настроение, защото гостът ми е специален. Не е точно артист, въпреки че се изявява на сцена. Не е точно спортист, въпреки че, дано да ми е прав израза, дриблира като най-печения футболист на света. Абе, това е просто Христо Петков от Бургас, на който казвам на здраве и добре дошъл. Здраве, здраве на всички, които гледат. Желая приятно гледане. Започват да гледат и да се чудят. Христо, напоследък това стана много модерно. Виждам, че в чужбина майче го има този номер. Така топката, как се казва? Риташ, на рамото я задържаш, на главата, на носа, през не знам си къде я прехвърляш това. Има ли си някакъв термин? Какво е това? Жонглерство. Това е жонглерство. Това е жонглерство с футболна топка. Само, че е футболно, защото има и цирково жонглерство с различни предмети. Има и сценично жонглерство, но те топката не могат. Чашите изтърват, камо ли ако трябва на крака да я държат. Топката наистина много се клати, повече от чашите. Ти пробвал ли си? Топката е най-съвършената форма. Това е кълбо и най-трудно управляема. Аз разбрах. Христо, страхотно. Как не съм могла да попадна там? Ти май на доста места си бил. Ако трябва да градираш преживявания, кое най-много ти се е запечатало? Кое най-много те е развълнувало като участие? Знам, че моето предаване много те е развълнувало, но все пак, между другото. За мен всички участия са, когато играя добре и съм здрав, нали, и съм доволен. И ако ми платят добре, ако не ме излъжат, ако ми платят според оговорката... Което се случва. Не, говоря за екзотични места. Радост, екзотични места. Мога да кажа за Лисабон, където играх в Парка на нациите. Там играх с екипи на Аридас на Европейското от 2004 година. Там беше перфектно невероятно. Мисля, че съм си, как беше, талисман, кадемлия. От със сърце ти желая. Значи, поне 70% от това, което си намислил да изпълня.